Нека сега да поговорим за, след като минахме през тези черномагьоснически на практика практики, неправомерни окултни опитности, за злоупотребата с алкохол, тютюн, наркотици. Голям бич. И защо се е появило това? Първо да говорим за алкохола. Алкохол е изиграл огромна роля в човешкото развитие за откъсване на човека от груповата му образна форма на съзнание към тази предметната форма, която е за нишия аз, която сега всеки притежава днес на земята. Не случайно първият човек напил се, въпреки че това е символично, е именно Ной. Знае се, че тогава се появява за първи път дъгата на небето, слънцето за първи път хората го виждат, защото на Атлантида всичко е било потънало в мъгла. Все едно си представете една лампа свети нощно време, мъгла е, и вие виждате нещо мърделее там. Хората тогава са били всичките с ясновидство и всъщност никой не е виждал синьо небе, както ние сега го виждаме, камо ли дъга. Това е било особена форма на живот тогава, ние сме имали преди 10-15 хиляди години, 17 хиляди години, в която нашия живот на Земята не е бил изобщо, не ни е представлявал интерес, а основната част от живота ни е била в свръхсетивния свят, в общуване с съществата, що сме притежавали, и ясновидството. То много мощно ясновидство тогава, просто така сме били изградени телесно. Постепенно телата се събраха, човека се минерализира и изгуби връзката с духовния свят и попадна в това да погледне и да види, че има дъга, че има звезди и така нататък. С сетивата си, с очи. Да чуе с уши и прочее, и прочее. Сега, Ману, както казваме, Ной или Ману, този велик аватар. Аватар е свръхсетивно същество, което използва един човек като инструмент, за да води масите хора. Той е първия, който един вид се напи, защото за да има лоза, трябва да има слънце, което се събира с водата, слънчевата светлина и топлина, с водата, която върви в лозата, се събира в гроздето и се превръща в гроздов сок. Когато този гроздов сок метаморфозира, т.е. ферментира, се превръща в вино. И това вино има тези свойства, в които слънцето е вкарано вътре и всъщност влиза в теб. Слънцето влиза в теб. Кой беше на слънцето? По пътя си Христос от Троицата и отвъд, надолу през иерархите същества, Христос в един момент беше на слънцето. И затова 4000 години преди Христа великият Заратустра говори за аура маздал, т.е. духовната, астралната аура на Слънцето, там е онзи, който един ден ще слезе на Земята. Аура маздал. Христос беше там и изпращаше през шесте слънчеви елохима своята светлина и топлина като любов към Земята. И именно в тези времена тази слънчева светлина всъщност през нея вървеше и азовия принцип. Нали Христос е носител на азовия принцип. Когато той от слънцето излъчва това като светлина и топлина надолу, тя носи азовия принцип и всъщност когато този азов принцип се свържи с водата смукана от лозата с корените през пръчките, се среща с този азов принцип и това се превръща в виното. Следователно, когато се говореше в древните времена in viro veritas, in vino veritas, в виното е истината, това беше всъщност, че наистина истината е в азовия принцип, защото пиенето на вино правеше така, че човека постепенно да загуби връзка с духовния свят и да се формира постепенно в него аза, макар и отражателен като ниш аз, защото ние не можехме веднага да индивидуализираме виш аз. След като е във физическия план, който е отражателен, трябваше и такъв аз да формираме, за което говорихме по-преди. Следователно, виното изигра огромна роля за приземяването на човека и скъсването на връзката му с духовния свят. Когато тези мистерии особено мощно се развиха, това са Дионисовите мистерии, разлика от Аполоновете, нали? Дионисовите мистерии, които по българските земи, по целия Балкански полуостров, той е бил само българи, няма никакви други, всъщност са били в разцвет. По-късно елените ги приеха, те ги развиха още по-нататък и накрая вече те бяха и деградирали тези мистерии. Дионис Ереопагита е един от представителите на тези мистерии на практика. И той е знаел, че азовия принцип ще идва и затова го разпозна.
че дойде азовия принцип и стана последовател на апостол Павел и създаде първата езотерична школа на Земята, за да може хората да тръгнат към осъзнаване, разбиране на мистерията на Голгота, на чудото, на таинството, че самия Господ като аз е станал човек. Това е най-голямото чудо в целия космос изобщо, което някой е съществувал. Следователно, виното играеше ролята на носител на аза. И работеше така. Опияняващо човека и, знаеш, пада човека на земята, той се приземява. Кога му казват, паважна екзема ли беше, рана ли беше там, какво беше. Като се напие някой, пада долу си, чупи носа, не знам какво. Когато дойде Христос на тайната вечеря, той извърши великото чудо. Азът му, който 3 години беше обитавал в тези три тела и в първата година астралното тяло на Исус го превърна в дух себе, в дух, чист дух. Втората година превърна етерното тяло на Исус в дух живот. И накрая вече в Гециманската градина не случайно имаме пукане на кожата, на кръвоносни съдове и кръвта, която избива пот като кръв. Това е вече свързването на аза на Христос, но не само с физическото тяло, а с костите, които са най-минералното, най-минералната субстанция в физическото тяло на човека. Това е най-максималното ограничение, този могъщ принцип аз съм, по който е построен космоса, влязал в едно тяло и свързал се дори с костите му. Значи, мъките, които е преживял Христос от това свързване, са такива колосални, че няма същество на Земята, какъвто и учител да е, който да има микроскопична представа от мъките, които е преживял Христос от това очовечаване, в човечаването му. На тайната вечеря, преди да тръгне към пътя на Голгота и изпитанията в Гециманската градина, която взе решението, че ще отиде до кръста и ще извърши великата мистерия по възкресението и спасението на човечеството, той на тайната вечеря каза: ето, виното пиете, това е моята кръв, течното състояние, ето, яще хляба, това е минералното, това е моето тяло. Той с аза си вече започнал беше да излиза от физическото тяло на Исус, изгорено почти от този могъщ аз и почти започваше да се разпада едва ли не. И затова там има извикан един ангел, който да го подкрепи с етерни сили, иначе Христос нямаше да стигне до кръста, ми ще се разпадне на прах още до пътя пред Пилат. По пътя до Голгота пред Пилат. Така. Но тази мистерия е толкова голяма, че нямаме време тук да се занимаваме с нея. Има лекции, в които са разработени тези неща много подробно. Че Христос, неговия аз, беше започнал да излиза от това тяло и да се инкорпорира, такъв е термина, в течния елемент и в твърдия елемент. Ние работим с течния елемент и твърдия елемент. Ние пием и ядем. Пием и ядем. И дишаме. А след възкресението Христос застана и в аурата на земята и го дишаме. От тогава ние дишаме, ядем и пием Христос в буквалния смисъл на думата. В буквалния. Той присъства във всеко течно, което едем. Мляко ли ще е, боза ли ще е, няма никакво значение. Във всичко минерално, което едем. Ябълка ли ще е, хляб ли е, какво ще едем. Месо ли, няма значение. Във всичко това той присъства. От тогава вече алкохола загуби всякакво свое значение и човека не трябва да пие алкохол. От 2000 години човека не трябва да пие алкохол. Единствено безвредно е, ако има при таинството на причастието, което се извършва в християнските църкви, и сега, въпреки че този култ, формиран след това, нали, след Христос, формиран като култ езотеричен, сега е станал дълбоко неразбираем за хората, които го изпълняват, свещеници, митрополити и така нататък, въпреки всичко, този култ все още работи, защото в него са вкарани огромни тайни, които хората са разбирали все още и имало връзката с старите мистерии, защото християнството, старите мистерии влязаха в него и метаморфозираха, но Христос даде началото на християнството. Всъщност, когато в една мистерия, днеска християнска, виното бъде опято, така да се каже, само тази глътка, която човек поема вино, тогава е безвредна за човешкия организъм. Всеки алкохол, какъвто и да е друг, без значение бира ли, слаб бил, не знам какво, съдържа ли алкохол, веднага погасява, е удар, все едно буквално боксерски удар, право в лицето на аза на човека. И го събаря долу. Ако
виното в предхристиянските времена играеше ролята на да стигнеш до земен план и осъзнаване и проглеждане за земното, за да намериш аза си тук, макар и отражателен, след това виното работи винаги за погасяване или понижаване на азовото съзнание. Това е дълбоко вредно. Това е изключително вредна субстанция вече от 2000 години за човешкия аз, за еволюцията му. А как с вино и алкохол и така нататък, ще вървиш от този аз, нишия, към висшия аз. Където пък не ти трябват и никакви субстанции като причастие взимано. Там причастието става свръхсетивно. Тези култове, той култа се изменя и става съвсем друг. Този култ, който е християнски, е познат и в църквата с ящ хляба и виното при причастието, и той ще изчезне в бъдеще. Следователно, човечеството, вместо да се откаже от алкохола постепенно, напълно, и примерно само да го ползва в оттичащата се форма, която е на причастието в християнските църкви, създаде даже концентратите. В тези времена е нямало концентрати. Концентратите са от пета културна епоха. Раки, уиските и тем подобни. Не просто онова вино, което е вършило работа, а концентрати, което пак тотално ти унищожава аза. И алкохола все пак беше малка стъпка към наркотиците, които са истински унищожител на аза. Какво е наркотик? Както когато ти вземеш субстанция от мескалитото, отровна субстанция някъде от природата и аза ти се елиминира и попадаш в астралните светове и започваш да хвърчиш из тях и това ти дава самочувствието, че си преживял нещо духовно, а това е менте духовно и всъщност това е тебе, организмът ти си го преживял. Даже болести, които имаш ти вътре в себе си като заложени, ти ги преживяваш като астрални пътешествия. Ти смяташ, че си видял някаква велика духовност, а ти виждаш собствените си проблеми всъщност. Е, това идва от наркотиците. В началото то може да ти даде усилен сила някаква сякаш. Обаче това е изпадена в фибрилно състояние на организма. Всъщност това е ясновидство не през аза, а с елиминиране на аза през телата. В древни времена ясновидството беше през телата, защото го нямаше аза. Сега наркотиците правят така, че ти елиминират аза и правят завръщане в стари времена, но след като азовата ти еволюция вече е оставила отпечатък върху телата ти. Следователно, това, което постигаш, не е она правомерно ясновидство тогава и точно, което е било в древни времена през телата, когато няма аз, а това е неправомерно ясновидство, изкуствено, то е измамно ясновидство. Това се постига при наркоманите. Когато наркомана активира така, с такава субстанция, астралното си тяло като преживяване, то буквално изръфва етерното тяло и след като то рухне като жизненост, физическото тяло попада под болест и умира. Какъв е принципа на болестта? Принципът на болестта е следния, на всяка болест. Тя започва от погрешно мислене, ако такъла си пати. Емоциите, които не са под контрол в астралното тяло, те изяждат буквално. Ти даваш възможност на всички нищи същества да работят през твоите дефекти в астралното тяло. Затова в древните мистерии, за да влееш да те посветят, трябва да се изчистиш астралното тяло да стане като златното руно. Това е смисъл на похода на аргонавтите до Колхида златното руно. Златното руно е чисто астрално тяло. Това е то. Казано на езика на мистериите. И не случайно там участват в този поход такива велики герои, като, знаете, Херкулес, Язон, Орфей, великите личности. Орфей е един от бодхисатвите, грандиозна личност. Един от тези 12 бодхисатви. Той е бил сред българите. За него нямахме време да говорим до сега. Значи, а когато ти не можеш да си контролираш емоциите, когато елиминираш аза, ти попадаш напълно под астралните стихии, а това става при наркотиците, буквално това действа като напълно унищожение все едно на етерното тяло, а то е тялото на живота. И смукват се в живота от тебе, затова наркоманите стават едни хилави такива, спепелява кожа, няма го инкарната. Цвета на инкарната на човека на кожата трябва да бъде на цъфнала праскова. Такава инкарната трябва да бъдеш, така да изглеждаш навънка. Който започва да изглежда жълто, зелен или пепеляво, сив или проче, това означава, че при него са изсмукани жизнените му сили. И след като етерното тяло, което крепи минералите, физическото тяло го крепи отслабне, пробито и стане като парцал, естествено физическото тяло, където ти е най-големият дефект, там те удря като болест и започват една след друга и падаш долу и наркоманите умират.
Значи, Ариман не случайно в 20 век така ескалира производството на наркотици и разни мутри и тем подобни, всички участват в този бизнес, като смятат, че пари правят и унищожават човечеството. И всичко това ще страхотна карма се връзват, просто невероятна карма, ама какви унищожения правят, те са съсъди на Ариман. Когато се произвеждат тези наркотици така, всъщност човека Ариман започва да му ръфа, а тук се намесват не само Ариман и азурите. Значи имаме луциферически, ариманически и азурически същества. Те са най-мощните тъмни духове. Буквално когато те се намесят, земята трепери. Погледната астрално, погледната по духовен начин, земята буквално трепери под тях. Те буквално могат да разрушат земята. Такива са мощни азурите. Такава имагинация имаме един път. Просто човеци си нямат представа през какви същества се изправят. Тези същества се домогват до съзнателната душа на човека, като най-висшата част на душата, пленяват, плячкосват парчета от съзнателната душа, през която трябва да се издигнеш до висшия аз, защото по друг начин не става. Всички други начини са неправомерни и водят до сриване на човека и полудяване. И по този начин парчета от азовата субстанция, нисшия аз, я плечкосват и иска даже да се дохопят и до висшия аз на човека. Тези хора, тези същества, плячкосват индивидуализацията на човека. А смисъл на нашето развитие е да се индивидуализираме и да станем съзнателни съработници на боговете, за да изпълним промисъл на Бога за целия цикъл, който е. Следователно, наркотиците са реанимация на стари техники, на стари природни продукти, които тогава са били правомерни, които сега са нещо, което е дълбоко неправомерно, както са хипнозите, регресии и тем подобни черномагиоснически практики де-факто, при които се вмъкват много същества в човека, без той да контролира процеса. Една наша позната беше отишла на рейки. А пък не е за рейки тя, тя е за християнството. Отишла на рейки и връща се и вика, бе, нещо стана, митко и така нататък. Нали? Ние бяхме на вилата с Рада, казах ела в понеделник тук и ще видим в тази стая, тук в нашия хол, да видим какво е станало. Ама аз ходих, казва, при наша една астроложка, добра астроложка от Бялото братство, и тя ми каза, че няма проблем. Викам, бе, ела да видим какво ще правим. Седнахме, аз бях там, ти както си тя беше и Рада беше е тук. Тримата седим така. Сида и я гледам. Се едно си ти там, нали? Почваш го. Казвам сега, кажи ми всичко с подробности, какво се е случило. Абе, застана отзад, маха ми с ръцете, нали? Така, така, знаеш да изчиства, не знам кой, рейки практиките. На мен са ми правили един път, когато изнасях една лекция в Люлин, в един клуб там, за рейки клуб в София. Опитваха се, алабала, за мен това са алабализми работи. Това са стари техники, които за някой може да имат някакво значение, особено за успокоение след някаква лична драма, разводи или проче. Тези рейки практики успокояват човека и му вдъхват някакъв живот. Не отричам разни практики, които идват от изтока тотално, защото има хора, които не са годни за това, което говоря, а са годни за това, което тя ги успокоява. И може да им вдъхне някакъв живот, но рано или късно трябва да стигнат до това, за което приказвам. Че започна да говори тя, говори, абсолютно я слушам и в един момент само и казвам, сега ме слушай ти. Това е винаги момент специален, в който мога да се намеся. Аз трябва да го уловя този момент. Може да ми говори 5 минути, може да ми говори 2 часа. Имало е случай да ми се говори 2 часа някой и от него да изляват всякакви демони и в стаята си нямате представа кое е било. Да ги ловиш с ръце буквално. И чак след 2 часа, аз взех думата и след 5 минути излезе от нея нещо, което трябваше да излезе и направо светна. Че тази жена започна да говори и след 10 минути и казвам, слушай ме, казах и 5 изречения, едно същество излезе от нея и Рада, понеже при нея нещата стоят малко по-различно, предвид кундалини и проче, удари Рада, това свръхсетивно същество, Рада се улюля, стана и отвори тази врата тук, за да излезе съществото. В началото на демокрацията сме правили такива техники. С колело, с които са нарисувани, знаете, цифри, букви, с паничка от кафе, долу и викане на духове. И паничката си е тръгвала по масата, е по тая маса и пада там долу. Викаме духа на дядо ми. Намесва се, веднага се отзовава и движи паничката пред очите ни, пада там. Да, викаме. И се опитваме отговори да ни даде. Задаваме въпроси и паничката се движи по букви или цифри, за да ни даде отговора. Това са дълбоко вредни практики за мъртвите, да ги викаш по този начин. Невероятно вредно е.
И за човека е вредно много. А за мъртвите още повече, за живия по-малко да кажем. Значи, човек, който не разбира от истински окултизъм християнски, не трябва да пробва техники окултните, защото може да свърши много зле. Че излезе това също, я питам тази жена, ти разбра ли кой излезе от тебе? Ко беше той? Викам, аременически дух. Знаеш ли как се вадят тия аременически духове? Това му казват, не сугестия ми, екзорсизъм. Има, да, има хора, католически свещеници, има и един отец Гелемено в България, който се занимават с екзорсизъм. Но това са отделни неща. Ние говорим за наркотиците, да се върнем на темата ни. И алкохола, и наркотици са безкрайно вредно за десния човек, защото му унищожават аза. А то това е нещото, което му е инструмента, за да еволюира напред, видова промяна да направи. Тютюна каква роля играе тук, защото и него го споменахме, тютюна. Те вървят заедно по принцип. Човек, когато е наркоман, той и пуши и пие. Трите в комплект вървят, зато и ги слагаме в комплект. Тютюна. Когато, естествено, катрани и всички тия неща ги знаем здравословните, то е кошмар, дроба ти става като черна мина, там антрацитна и не знам какво. Всяко нещо е същества. Това, което е затворено в тютюновите листа, в катран или прочие, са същества. Няма нищо друго, което да съществува, освен същества. Ей, този диван е същества. Това е всъщност природни духове, които са затворени там, гноми. И чакат своето освобождение от човек. Защото са попаднали в плен на Ариман, защото той консолидира материята да стане така, че да стане минерална. И всички тия природни духове чакат човека да ги освободи. Когато ти поемаш тия тютюна, през тебе влизат тъмни същества вътре в тебе. И сега, понеже тютюна все пак е по-малко вреден от наркотиците, т.е. удара там не е 100 кила, ами 20 кила, примерно, върху човека, върху азама. И затова се водят, между другото, и такива гигантски кампании за спиране на тютюнопушенето днес по земята. Знаете, там навънка някой, ако не пуши, фирмата примерно дава повече пари и така нататък. Когато забраните тютюнопушенето, тия хора, които са податливи на тези влияния, ще предпочитат наркотиците и всички ще хукнат към наркотиците. Ариман, под предлог да спре тютюнопушенето, което естествено е вредно и ужасно, прави така, чушким за добро, а тика всички останали към наркотиците. И постепенно ще узаконят наркотиците, започва с леките марихуана и тютюни, което е пак тютюнопушене все едно. И всъщност той ще натика човечеството там, където е най-сигурният начин и бързия да му елиминира аза и съзнателната душа. Така че, изглежда добре да спрем тютюнопушенето. Да, някой ако запали на 100 метра от мен цигара, направо ме вбесява. Не мога една молекула от цигара да понеса. Отврат ми е. И се по-отврат става. Колкото повече минаваш към съзнание друго, толкова повече всичкото това ти действа безкрайно отравящо. Чистия въздух е най-прекрасната работа. Не ти трябва и храна, деца, вика. Чистия въздух е по-важен от нея. Че Ариман е бог на измама, на абсолютната измама, и той ще ти представи всяко нещо, което е ужасия, ще ти представи като твое спасение. Така действа той. Така че всички тия субстанции, които ги приема, трябва да знае, че са нещо, което го елиминира като човек. А ако те елиминират като човек, ти започваш да отпадаш от еволюцията с всички тези последици за бъдеще, които ти ще миниш към злата раса и в бъдещия еон Венера, за такива хора ще се вземе последното решение да бъдат превърнати в мирова прах. И това е една от най-големите тайни на света, как така аз, абсолюта, като аз, минал като азова еволюция пред даден човек, със всичкото му каквото се е случило с него, ще заличи себе си. При положение, че аза по принцип е незаличаем, незаличим. Какво ще е това? За какво се прави това? И следователно, и злото има своето място толкова колосално на земята и важно, че всеки ако се опита да застане срещу него по неправомерния начин, всъщност застава на страната на злото, а не на доброто. Например, ще ни се покаже Ариман и някой реши, че стане герой да го убие, за да елиминира тази опасност от човечеството, той ще извърши най-голям грях срещу човечеството. Срещу злото не се застава да го елиминираш, да го унищожиш, а да го трансформираш в добро. Това е великата алхимия на бъдещето. Стига толкова с тази тема.